пред тях ще действа капитана Ивелин Попов, по двата фланга младите Ума Емануел и Самуел Акере, на центъра на отбраната Раян Дасклов и Емил Ценов в средата на терена, по фланговете Радослав Киров с капитанската лента от дясно и Педриньо от ляво. Но пък Педриньо на няколко пъти, откакто е в България, ни показа, че умее подобни изпълнения от далечна дистанция. Сега отново ще опита късмета си. Коварен изстрел, който обаче, въпреки че дойде в Пловдив в хода на сезона от състава на Левски, Ивелин Попов участва в 16 мача и отбеляза много попадения. Сега изпълнение на Николай Минков, което кара Петър Маринов да се разтегне максимално. Ботев отговаря на далечния изстрел с друг удар от дистанция. Този сякаш по-опасен. Активен, но не успя да отнеме топката. Николай Минков получава добро подаване. Сега Акере. Любима позиция на Акере, тази някъде около границата, да обстрелва вратата на опонента. Точен удар, който попада в статистиката, но офанзивен футболист и пропусна шансът първо да нанесе по-добър изстрел, а след това и да комбинира по-добре. Сега центриране, няма да има проблеми за Петър Маринов.